Какво причини огромното водно бедствие по Южното ни Черноморие, което отне 4 човешки живота и остави след себе си щети за милиони левове? Само природата ли е виновна или има и човешка намеса? За всичко това ще разговаряме сега с екоминистъра Юлиян Попов, който е гост в нашото студио. Добър вечер. Здравейте. Добър вечер. Господин Попов, гледаме винаги в подобни ситуации пораженията и мислим за причините. Да започнем с това какви могат да бъдат те. Има ли незаконна сеч в Странджа? Незаконна сеч вероятно има, но тя не бих казал, че е свързана с това, което видяхме. А какво е свързано с това, което видяхме? Внезапните и много силни валежи в една територия. Това не е територия, която е непозната като рискова. Тя е определена също и в нашите планове като територия с висок риск от наводнение. Но подобни валежи не могат да бъдат предвидени за деня, в който се случват. Така че ние може да мислим и да работим върху това как да бъдем по-подготвени, как да имаме система, която бързо да предупреждава всички граждани и да също как да не се строи, да не се разполагат каравани на места, които са рискови, сухи дерета и така нататък. Казахте как да не се строи. Възможно ли е да се преместени, например, речни корита заради определен вид застрояване до брега и това също да е допринесло за тези апокалиптични картини, които видяхме през последните няколко дни? В последните десетилетия има много случаи на промени на някои сухи дерета, но също и на ландшафти, на земни маси, които във връзка с строителство. Би било прибързано да давам сега оценка какво точно в случая може да бе, каква точно може да била човешката намеса в този казус. В много случаи наводнения се причиняват, например в Северо-Западна България, аз съм наблюдавал подобни казуси, за засипване на канали, които са изградени специално за отвеждане на вода. Смятате, че това може да е една от причините? Не, в случая не мисля, че това точно е причина. Просто казвам, че човешка дейност може да се отрази на начина, по който един силен валеж се отразява на едно населено място. За да правим сериозни заключения за това, трябва да обследваме самият казус. Когато казваме виновен е кмета, виновен е министъра, виновен е хотелиера, виновни са караваните само. Нали, това е прибързано и бих казал безотговорно. Добре, днес беше обявено създаването на временна комисия за щетите от бедствието. Това ли ще прави тази комисия и какъв е нейният срок на действие? Да, едно от нещата, което ще прави е да обследва и да анализира ситуацията в засегнатите региони и на базата на този анализ ще се предприемат конкретни действия. Също така ние ще преосмислим или ще прегледаме по-скоро плановете за управление на риска от наводнения, които в момента са в процес на обществено обсъждане. Остават още 2-3 дни до приключването на тяхното обществено обсъждане. Ние имаме в момента действащи планове, но новите планове сега приключват. Така че това, което се случи, без съмнение ще се отрази в нашия преглед на плановете. Те са стратегически планове за четирите басейнови дирекции в страната. След наводненията поникнаха едни отходни тръби по плажовете по Южното Черноморие. Как ще коментирате снимките? Имаше доста бурна реакция на хората в социалните мрежи. Може ли да има незаконно заустване? Напълно разбирам бурната реакция. Основните, които всичко, което се появи между другото в социалните мрежи, нашите регионални звена проверяват. Защото действително ние трябва да отговорим на обществената тревога и подобни сигнали. По принцип ние реагираме на такива сигнали винаги. Тези, които бяха проверени, което имам като информация от днеска,
са всъщност законни заустрания, но трябва да се провери дали тези законни заустрания са имали някаква връзка с по линията нагоре, с нерегламентирано отвеждане на води, но те са законни, тези, които проверихме и които са най-широко разпространени в социалните медии. Тази снимка, която ви показваме сега, имате ли представа дали това е законно заустване? На плажът Лиман? Точно за това не мога да ви кажа в момента, но мога да ви кажа, вероятно е, но това също се проверява. Знам, че се проверява, нямам данни за резултата от това, от тази проверка. В момента, вчера и сега все още, много от водите са силно замърсени с нормални отпадъци, които са повлечени просто. Така че наличието на кафява или каквато и да било друга вода, петна и така нататък, все още не може да ни доведе до заключение. А как ще коментирате следващата снимка, която ще ви покажем? Хора в морето, следващите кадри, които ще ви покажем, хора в морето, които се къпят. Безопасно ли е морето за къпане днес? На фона на това, което казахте до сега. Риск има. Най-вече от гледна точка на значителните замърсявания. На някои места тези замърсявания са минимални, вече са отечени, на други места са по-концентрирани. Това, което и министър-председателя каза вчера, е, че препоръката, ние не можем да забраним на хората да не влизат в морето, но препоръката е 48 часа да не се къпят. Но разбира се, не цялото Черноморие е засегнато, тъй че има много случаи, в които хората могат да преценят, защото става въпрос, видим и замърсяване. Молим ви им за много кратък коментар за кадрите, които се появиха на плаж Нестинарка и вашата колежка Зарица Динкова, която държи костенурка, която предизвика така сериозно възмущение в социалните мрежи. Беше публикувано и отговор на сайта на Министерството от госпожа Динкова. Вашия коментар по случилото си? Не мога да коментирам такъв случай. Аз вярвам на Зарица, която обясни, че тук става въпрос за някакво недоразумение. И костенурката е жива и здрава, може. Костенурката, доколкото знам, е жива и здрава. Не познавам лично костенурката, така че не бих се ангажирал с някакъв коментар. Но подобни язвителни коментари в социалните мрежи винаги се появяват, когато има такова напрежение и когато се появи политическа фигура, веднага интереса и много често гнева се насочва към нас. Това е естествено, ние го знаем. Благодарим ви за този коментар. Екоминистър Илиан Попов, гост в нашето студио. С това се разделям. Останете с програмата на BTV.